Лего Нинджаго, последният удар. Изненада нинджи. Ха-ха-ха. Да ги унищожим. Да. О, аз искам да унищожа нинджи. Искам нинджа маскара и нинджа на кебаб. Бутнах Скайлър. Аз съм много силен. И пак. Паднах. Как може да има толкова тъпи същества като него да умрат? Победих разкъсвачът. О, скъпа, но мен не си. Дъщерята на Чен е моя. За заложник съм я взел. Ей, върни моята дъщеря на Мира. Искам си я. Трябва да иззема силите. Колкото се отнася за нашата сделка, ти си все пак майстор, Чен. Ти винаги мамиш. Чен, ще те унищожа. Какво направи ти с баща ми? Да. Аз го унищожих. Пратих сенсей в войния в друго измерение. Ха-ха. Сестра ми! Гаджето ми. Сенсей! Сега ние ще ви унищожим. Ние сме повече от вас. Но аз съм по-силна. Кай прави като мен. Аз съм Зейн. Лед! Огън! Лед и огън прави вода. Не! Огън! Лед! Не! Това остана от Моро. Аз ти дам книга. Да разгубим крънча. Окей. Аз съм добре. Обаче още останахме аз и аз. Сега ще ви унищожим, нинджи. Всички сили, атакувайте! Не! Убихте приятелят ми. И към теб всички сили! Благодаря, че гледахте този епизод. Това беше финалният епизод. Наистина вече. Чао!